Добър ден и от мен, уважаеми дами и господа. Добре дошли и от името на българското председателство. Искам да ви поздравя с... добре дошли в София, в дома на председателството. За нас е изключително важна днешната среща. Важна е, защото един от основните приоритети на българското председателство е именно дебата и темата за бъдещето на Европа и младите хора, а именно бъдещето на Европа и за това каква Европа искаме, е именно и дебата за бъдещето на европейските финанси, за това какъв бюджет можем да си позволим да имаме в условията на предизвикателствата, които стоят пред нас. Предизвикателствата и проблемите, въпросите, които вицепремиера Дончев преди малко очерта, които с много от вас в изминалите месеци, в най-различни форуми и формати сме обсъждали неведнъж. Много са въпросите, които стоят пред нас. Както неведнъж сме казвали, различни са гледните точки, различни са вижданията и позициите и ние като председателство повече от всякога сме призовани, освен да бъдем honest broker, честния посредник и балансьора, за нас е изключително важно не само да чуем всички тези позиции, не само да чуем всички тези въпроси и проблеми, които стоят пред нас. За нас в днешния ден е изключително важно, освен да зададем въпросите, ако трябва да задаваме и още въпроси, ако това ще провокира търсенето на отговори, но ми се иска вече да достигнем до предложения за конкретни решения. Защото дебатите са важни, дебатите са полезни, те са много ценни, но ние трябва да дадем и решения. Не можем просто да задаваме въпроси или да се оплакваме, или да правим констатации. Те са важни, те са ценни, те са полезни, но сега сме призовани да дадем и решения, да дадем и предложения. И особено сега, след дебатите, които се проведоха сутринта, много полезни, експертите, които обсъждаха, виждаме, че имаме позиции и има мнения, които си, може би не противоречат, но някои от тях не си съвпадат. Някои от тях се взаимоизключват, може би, от една страна. От друга страна, виждаме, че всички държави искаме повече. Значи Европа се връща. Аз съм оптимист. Европа се завръща с желанието и амбицията. Европа да бъде по-силна, по-сигурна, по-стабилна, да инвестира в повече сигурност, образование, дигитална икономика, дигитален неверет. Да адресира новите предизвикателства, не само от гледна точка на сигурност, отбрана, миграция, но и в новите реалности, измерения на цифровия дневеред, на климатичните промени, предизвикателствата с младежка безработица, растеж, икономическо развитие и всичко това, което има пред нас. Въпрос е как ще предложим тези решения да бъдем и да не противопоставяме традиционните политики, които са дали и показали и своята ефективност, и своя резултат, и своя положителен ефект за развитието на регионите, например, каквато е кохезионната политика. Тя е дала своя ефект, тя е дала своите резултати, тя е показала колко много е помогнала и е променила и облика на градовете ни, и облика на регионите ни, и е дала своя позитивен ефект, и има работещи и добре функциониращи структури. Защо да променяме тези механизми, които работят? Тях трябва да оставим да работят и да функционират. Даже днес бих дала една по-амбициозна заявка. Тези системи и структури, които работят, защо да не ги използваме като функциониращи системи за управление и за новите инструменти, които ще бъдат създадени за финансиране на сигурност, в сферите на сигурност, на дигиталните инструменти или всички тези нови инструменти, които ще бъдат създадени, работещите механизми да ги използваме и за новите финансови инструменти, които създаваме. И в същия момент, да, необходими са реформи, необходима е оптимизация, необходимо е да положим усилия, да бъдем по-адекватни и да бъдем по-ефективни, още повече, когато имаме и по-малко финансов ресурс, с който разполагаме. Пред днес нас имаме едно много сложно уравнение, което е не само с много неизвестни,
Но все още пред нас стои най-тежката задача. Ние нямаме формулирано съвсем конкретно и точно и ясно каква е точно условието на това уравнение. Задачата, коя е нашата задача, защото не сме формулирали до край каква е нашата дългосрочна цел и задача. Кои са нашите цели, които искаме, за да можем да ги запълним вече с конкретните финансови показатели и ресурс, който искаме. Много ми се иска и много се надявам в резултат на дебатите днес, в края на деня, да можем да постигнем всичко това, за да можем да имаме един гъвкав, един справедлив, един устойчив бюджет. Бюджет, в който покриваме и адресираме нуждите и реалностите не само на днешния ден, но и на тези, които след 10 години да мислим дългосрочно и след 10 години да сме били достатъчно мъдри, дълновидни и да сме усетили пулса на бъдещето, адаптивни и да сме приели такъв бюджет, който да е устойчив и гъвкав, и устойчив, и балансиран и във времето да покаже своята стабилност за поколенията напред. Благодаря. Желая успех на днешния дебат.